Мотивират ме няколко неща. На първо място това, че имам право да го правя. Същевременно ме мотивира и това, че съм родител на двугодишно дете и решенията ми сега, рано или късно, ще повлияят нейния живот. Иска ми се да бъда активен и упражняването на това право на глас е първото нещо, което мога да направя, ако наистина държа България стане на по-добро място. Желанието чрез гласа ми да участвам в определенето на бъдещето. Самия факт, че имам право на избор, ме мотивира да гласувам. Разбира се, че моята основна мотивация е вярата ми в едно по-добро бъдеще. Активното участие в политиката е част от моя живот. Гласуването е начинът всеки един гражданин да изрази своето мнение, как иска да се развива държавата, в която живее и на къде се иска да върви обществото, в което живее. Всичко, което правим, зависи от нашия избор. Мотивацията идва от там, че аз самия съм гражданин на тази държава и искам да участвам в вземането на решения. За мен това означава по свободен начин и по пряк път да участвам в изграждането на управлението на нашата система, демокрация, нашето живеене, на нашия свободен живот. Казах по пряк път, защото има и непряк път, каквато е моята професия, например. Можеш да заявиш своето мнение свободно от сцената и от екрана, разбира се, да предадеш посланието и мисълта, която изразява текста и съответно и твоето лично мнение. Правото на участие е възможността човек, гражданин, да участва в всички форми на обществено-политическия живот, които му дават възможност да влияе върху решенията на правителството, които касаят не само него самия, ами неговите съотечественици. Правото ми на глас за мен е фундаментална част от това какво значи да живееш в една демокрация. Демокрация в самата дефиниция на думата означава ти да вземаш участие, да репрезентираш своите нужди, за да можете да бъдат чути. Да участваш означава да си гражданин. Ние сме родени в една много благоприятна среда, бих казал. Аз съм роден 2004 година. Родените 50-60 години, че и по-назад, не са имали това право. То се е извоювало. Ние сме родени в ситуация, в която ние го получаваме даром. И ми се иска да виждам все повече хора, които го ценят, ама така истински. Имаш право на избора. Правото на избор е много важно, защото не само когато гласуваме, изобщо за всяко решение, което вземем в живота си. Много хора се борили за правото си на избор, много хора допреди по-малко от 100 години даже са нямали право на избор. Така че човек трябва да оценява тия неща и най-малкото трябва да проявява уважение към хората, които са се борили за това право. Да. Ще го повторя, понеже знам, че трябва да видеото. Но да, смятам, че в днешно време хората приемат демокрацията за даденост и това не е просто мое мнение, това е факт. Бих казала да, поради две причини сега ми излиза в съзнанието. Първата е, че младите хора, които са една голяма част от гласоподавателите, са живели само в свят на демокрация и не познават живота по времето на, примерно, един тоталитарен режим. Не могат да си представят какво е да нямаш възможност за свободен избор. Ние с вас сме си говорили в часовете, че демокрацията се изгражда. Реално, в много малка част от историята, хората са живели в демократични общества. През по-голямата част те са били недемократични. Смятам, че положителните неща, които случват в животите ни, рано или късно се превръщат в даденост. И така забравяме, че негативните емоции винаги са много по-мотивиращи от позитивните. Ние взимаме решения, които правят живота на всички по-лесен, прогресивно в последните десетилетия и в един момент си даваме сметка, че за нас демокрацията е даденост, забравяме каква е нейната роля. Категорично я приемаме все повече и повече за даденост. Събитията в световен мащаб, които се случват, начина по който се развива света и неща, които сме приемали за даденост, като начина по който Съединените американски щати гледат на света и на демокрацията, изведнъж се обръща на 180 градуса. Това е много ясен сигнал. Само преди дни Съединените щати гласуваха заедно с Русия и Северна Корея в ООН. В смисъл това, кога някой от нас си е представил, че би било възможно изобщо, изведнъж се случва. Много ясно си спомням, навършвайки 18 години в училище, много хора се допитаха до мен за кого да гласуват. Те знаеха, че аз се интересувам от политика, занимавам се с журналистика и някакси предполагаха, че аз съм човека, който ще им каже гласувай за този или за онзи. Това, което категорично направих, е да кажа не, няма да ти кажа за кого ще гласуваш, но опитай се да направиш преценката си сам, казвайки ти за кого да гласуваш, малко или много ще ти повлияе. Ти ще вземеш това решение на база на моето лично мнение и след това, ако се разочароваш от дадената партия или коалиция,
коалиция, след това няма да обвиняваш нея само, ще обвиняваш и мен, тъй като аз съм те накарал да гласуваш за нея. На въпросът ти демокрацията даденост ли е, за съжаление си мисля, че повечето млади хора на нашата възраст, да, смятат я за даденост. Ами в голяма степен да. Идеалната идея е точно това. Властта да произлиза от хората. Да, аз чувствам, че властта проистича от мен, защото гласувам и защото когато някой злоупотребява с моя глас, аз правя постъпки, които да покажа, че не съм съгласен с това. Иска ми се да вярвам, че проистича от мен и изобщо от хората като нас. За съжаление в България имаме все повече усещането и може би с основание, че нашите избори се опорочават, гласовете ни се подменят, не се броят правилно. Конституционният съд върна последните избори за повторно преброяване. Понякога нямам такова усещане, може би заради нечестните избори, на които ставаме свидетели, и факта, че често политиката се определя по-скоро покрай интересите на определени групи хора, отколкото от желанията на обществото. Това е много интересен въпрос. Дали властта проистича от мен конкретно, не знам, но знам, че властта се влияе от това какво мислят гражданите и как реагират на решенията на властимащите. Защото когато голяма маса хора се възпротивят на дадено решение и са настоятелни в аргументите си, които са подплатени с факти, което също е много важно, властимащите се съобразяват с това. Ами за мен най-голямото предимство е всъщност възможността да се самокоригира. Всички знаем, че не е най-добрата форма на управление, но по-добра за сега не е измислена. Когато една демократична система, институция по някакъв начин бъде компрометирана, тя трябва да има, това важи за всяка една система и институция, трябва да има механизъм за самокоригиране. Когато се основават Съединените американски щати и се приема тяхната конституция, в нея има огромни проблеми. В нея е законно робството. В нея е забранено на жените да гласуват. Само че бащите основатели на американската държава предвиждат механизми тези грешки да бъдат коригирани след това. Демокрацията винаги дава алтернатива. Демокрацията застава зад естествените неотменими права на човек. Т.е. правото на свобода, правото на частна собственост, която е защитена и неприкосновена, правото на сигурност и на съпротива срещу деспотията. Тоест, демокрацията има такива механизми, че когато властниците управляват несправедливо, те да бъдат свалени от власт. Стандартният отговор на този въпрос е, защото хората много пъти са били излъгани в своите надежди, че като отидат да гласуват, нещо ще се промени. Според мен тя е ниска поради много фактори. Първо е липсата на гражданско образование в училище. Да, знаем, има такъв предмет в 11-12 клас, което е супер недостатъчно. Това за мен е, ако трябва да изреждам и да правя класация за най-смислените предмети в образованието, то гражданското образование е може би най-важният или поне в топ 3 предмети. Това, че той започва да се учи като дисциплина едва в 11 клас, когато хората са формирани личности, имат своите мнения по различни въпроси, е твърде късно. Всъщност в западните общества това е умение и знание, което се учи още от детската градина, защото детето също има право на мнение и то също участва в демократичните процеси под една или друга форма, дори казвайки аз искам да се облека с червена блуза или с синя, това пак е избор, който човек взима и то демократично. Хората са обезверени. Смятат, че от тях нищо не зависи. А както видяхме на последните избори, само 20 на гласа, не хиляди, не стотици. 22-3 гласа, официално поне, не достигнаха на една политическа партия да прескочи прага и да влезе в парламент. Това означава, че всъщност ние тук, които сме в тази стая, плюс още толкова, които са, да речем, вашите съученици, променят баланса в парламента. Ето това, което не мога да разбера, защо оставят някой друг да решава вместо тях. Нима, когато нещата не са така, както си ги представяш, когато не отидеш да гласуваш, те ще се променят за по-добро. Абсурд. Но има поне малкият шанс, когато отидеш и се дадеш гласа, този твой глас да съвпадне с мнението и гласа на още доста голяма група хора, които вече да определят някаква дори и посока на несъгласие и това нещо да даде изражение
и нещата да се променят. Трябва да кажем, че властниците се чувстват недосегаеми. Институциите не вземат по никакъв начин мерки, за да предотвратят ширеща се корупция. Говорим за завладяна държава, за задкулисие. Всички те неща отвръщават хората. Политическата класа не се оказва на нивото на историческата мисия, която тя трябва да има. Според мен избирателната активност е толкова ниска, защото мас-медиите, които имат достъп до най-много хора в България, работят с послания, които са свързани с демотивация, с апатия. За мен лично това е деструктивно. И то е деструктивно, защото кара хората да се чувстват като безгласни букви или като наблюдатели на влака, който просто минава покрай тях. Да, не можем да се хвърлим и да спрем влака с едно тяло, но ако се хванем всички за влака и започнем да го да съпротивляваме, рано или късно той ще спре. Колкото сме повече, толкова по-добре и толкова по-бързо ще се случи. Но тъй като достъпа до хора основно се случва през средства за масова комуникация, а и в България чрез Фейсбук, резултатите са такива каквито са. Хората смятат, че с своя глас няма да променят нищо и те правят точно обратното. Помагат на другите, които искат да управляват държавата и да я водят в посока, която е различна от желаната от всички образовани, търсещи демокрацията и ценящи свободата хора. За жалост, един ден ще трябва всички ние да платим цената. Надявам се, че това няма да се случи, но предвид случващото се в глобален план, може би пък ще се случи по-рано, отколкото всички ни очакваме. Това, което мен най-ме ядосва в нашето общество, на различни нива, в различни ситуации, когато отсреща чуя, от мен нищо не зависи. Това е отговор, който е в състояние да ме изкара извън кожата ми. Всъщност от всеки нас, всеки гласоподавател, всеки човек зависи адски много и ние сме тези, които можем да упражняваме граждански контрол над това какво се случва в нашето общество. Да бъдем активни и ангажирани. Вие знаете, че, например, аз, когато преподавам, винаги се стремя да вземам активна позиция по основните въпроси. Да ви насочвам, да ви възпитавам в един дух на свободолюбие, на толерантност, на това да защитавате ценности на демокрацията. Чрез по-активно гражданско образование, застъпено в училищата, и също така чрез още по-ясни послания от страна на политиците и партии. Но просто всеки да се стреми да бъде някакъв пример, дори само за себе си. Не е нужно да правим геройства. Времето на геройствата отдавна е минало. Като сме дейни, когато си даваме сметка, че наистина зависи от нас, без значение на колко години сме, да говорим по тези теми, наистина зависи от нас да държим себе си образовани, да правим разлика между истина и факти, да можем да изследваме източниците на информацията и съответно да ги дискутираме по уважителен начин с други наши приятели. Също така да създаваме групи и общности от хора, с които споделяме общи мисли и в които винаги има хора, които ни казват: може би сме залитнали, стигнали сме до някаква крайност, или може би не сме достатъчно настоятелни, настъпателни, може би пък не сме търсили подкрепата на правилното място. Буквално от училище това нещо може да започне, през всяка образователна институция, изобщо през всяка общност от хора. Например, в парка, хората, които бягат, съм части от едно безплатно бягане всяка събота, 5 към, случващо се в Южния парк. Там хората могат да кажат: аз не искам да изхвърлям бокуците си в тревата или на поляната или на алеята, и съответно те да са примера, който искат да виждат и в другите хора. Това са неща, които наистина зависят от нас. Не можем да очакваме държавата да прави неща за нас, защото ние сме държавата и ние, показвайки че дадени неща са окей или не са окей, ние буквално участваме в управлението й. Може би като общуваме помежду си и говорим повече помежду си. Кой да бъде кмет на общината, на града, на селото, в което живеете. За много политици, особено тези, които търгуват с гласове активно и си осигуряват подкрепата не чрез делата си и не чрез уменията си, а по втори, трети, пети начин, те искат ние да не гласуваме. Защото това прави всеки купен от тях глас да бъде двойно, тройно, петорно по-тежък. Начинът за противодействие е да правим това, което те не искат от нас да правим, а именно да гласуваме. Резултат винаги ще има. Сега разликата е, че първо ние ходим да гласуваме един път на 4 години, сега тук в последно време по-често ходихме, докато да си активен гражданин се изисква да се ежедневно такъв, Пак казвам, спрем да бъдем граждански активни, идват другите, които искат да ни отнемат свободата, искат да ни отнемат демокрацията, искат да ни отнемат правата, искат да ни отнемат правото да избираме. Това е основно човешко право, да имаш избор. Гласоподавателя е някой, който просто отива и си пуска бюлетината.
мотивиран от едно или от друго. Активният гражданин е този, който знае, че гласуването е първата стъпка в процеса на управление на държавата, произтичаща от народа, а не последната, т.е. и единствена или единствената. Смятам, че това да гласуваш те прави активен гражданин. Смятам, че можеш да си още по-активен гражданин, ако правиш и други неща, което може би изглежда като това да протестираш. Или пък като това да даряваш на различни фондации, да си доброволец, като цяло да помагаш на хората. Смятам, че това да си активен гражданин не е едно нещо. Това е нещо, което може да има много нюанси в живота ти. Смятам, че фундаментално означава това да си добър човек. Значи ясно е, гласоподавателя от самото име проистича това, че той отива и дава гласа си. И слава Богу. Активният гражданин обаче не прави само това. Той след като подаде гласа си, след като се вземат някакви решения, той активно следи за това дали решенията, които са взети, се изпълняват. Гласоподавател е човек, който веднъж то в последно време стана 2 пъти в годината, не както е по подразбиране веднъж на 4-5 години, но човек, който упражнява правото си на глас. Да приемем, че гласоподавател е човека, който подава гласа си. Ако го приемем, че е човек, който има право на глас, но не е задължително да го упражни, тогава става още по-сложно. Активен гражданин е човек, който, като види буклук на улицата, ще се наведе, ще го вдигне и ще го изхвърли в най-близкото кошче, без от това да направи трагедия на света. Трябва да съм негативен малко. Как да кажа, социалните медии, мрежи, някакси много елементаризираха всичко. Трябва да е сега и на момента, а живота не е такъв. Мисля, че младите хора в България много бягат от дискусии за политика. Но не смятам, че до голяма степен проблема е в българите. Смятам, че по-скоро проблемът е в системата, в която ние сме отраснали. Прави ми страшно голямо впечатление колко много подрастващи хора, които са от Западна Европа, за тяхна радост, може би за наше съжаление, те имат страшно много възможности. Те получават стипендии, правят различни неща, да учат в чужбина. Те имат възможност да се присъединят към политически партии. Веднъж, щом са навършили 18 години, може би по-малко. Те се раждат в едно много активно гражданско общество. Те ходят на протести, откакто са на по 15-16 години, защото те имат вярвания, те имат работеща образователна система, която ги подготвя за живота, по начин, по който нашата образователна система много ясно отказва да ни подготви, защото на нас не ни е позволено да дискутираме политически теми в училищата ни. Тези хора, съответно, създават една култура в себе си. Култура на това да изразяват мнението си. Да не се притесняват от това да водят разговори. Те говорят между си. Те имат различни мнения и не се притесняват да ги изразят, което според мен е нещо, което липсва в България. Според мен в България по-голяма част от младите хора не гласуват, защото не смятат, не виждат никаква връзка с живота си и нещата, които се случват в парламента. Да са активни граждани. Да дава своето мнение или най-малкото да отиде и да гласува. Нека да погледнат кои са пълните демокрации в света, да видят, че тези държави са богати, благоденстващи и свободни, да видят кои са авторитарните общества в света, да преценят как живеят там хората, сами те да помислят какво желаят. Те и техните деца искат да живеят в едно богато, проспериращо, свободно общество или искат да живеят в едно авторитарно общество, в което да има известна доза сигурност, но те да бъдат потиснати. Да учат историята, защото историята е много важна. Да не говорим, че историята в България се учи малко така, тя е доста измислена, която се преподава, имам предвид. Вашето поколение има възможност да черпи информация от всякъде. И не само да я учите, да се замислите за нея. Пак казвам, всички тези свободи и граждански активности, хората са борили за това. И когато проследите тези борби, когато видите на даден човек, някой герой от примерно 1900, примерно сега сещам за Мил, който е ЛГБТ активиста, ако има филм дори, ако видите живота за тази борба, как той е стигнал до първия прайд в щатите,
ще видите колко е било трудно. Какви жертви е изисквало той да върне. Само не за него, просто сега в момента се сещам за него. И какво са дали тези хора, за да може в момента да се чувстваме, да живеем свободно. И когато учите история и виждате тези примери, да се замисляте, нали, какво всъщност имате. И като се замислите какво имате, да го оцените и да се кажете, аз това мога ли да го запазя? Бих ли го дал така на някой да ми го вземе? Когато се чудиш дали да гласуваш, не дей да мислиш за себе си. Мисли за всички останали хора, които нямат твоята привилегия и които нямат твоите възможности. Да не се страхуват, бих ги посъветвал. Понякога да заявим позиция и подкрепа за даден въпрос означава да рискуваме нещо. Бих казала, че трябва просто да сме мотивирани, да работим днес, за да имаме по-добро бъдеще. Бих им казал да не се поддават на провокации, да не се поддават на апатията, да не губят вяра, че могат да променят света около себе си. Всичко, за което ви пука да се борите, всичко, за което искате да видите промяна, си заслужава и никой друг освен вас не може да го направи.